И здравейте хора, днес ще направя една реклама на единият канал. И да, канал не е много развит, има 2 съба. Защото качвам... Скоро почвам да снимам преди 2 седмици, виждате, 2 седмици. И да прави клипове на Майнкрафт. Critical Ops 8 Ball по епизод 1, Creative епизод 1 на Minecraft, Hero Zero, която аз, това ми беше първия клип, и в Mafia PvP. И тук е правил нещо, но аз не знам какво. И да, канал на това момче ще бъде в описанието. Да, надявам се клипа да ви хареса, ако е така. Не забравяйте да харесате, да се абонирате и да коментирате. И да, това беше клипът. И да, канала ще бъде в описанието. Чао, чао!